Здравейте! Днес ще покажа как в моя дом приготвям пържоли, които стават изключително крехки и вкусни. Предварително съм ги мариновала в олио, черен пипер, сол, червено пиперче. Допълнително добавих магданоз, риган, лук, люти чешлета, розмарин, мащерка, майорана, кориандър, босилек, бахар, чесън, арапично масло, естрагон, дафинов лист, билки. Всъщност просто използвах ето тази смес, която е за гирос и е гръцка. Иначе да, аз добавих олио, червен пипер, чесън, черен пипер, сол, нещо пропуснах ли? Чесън, шегувам се. В ето това тиганче ще запечатам всяка една от пържолите от 6 степени, тлоне на 4 степен, за да не пръска прекалено много. След като запечатаме всяка една от пържолите, ще ги наредим в тавичка с част от соса, в който сме мариновали пържолите, а именно аз добавих и малко бира, защото пържолите върват с бира, нали така? Ето ги готовите запечатани пържолки. Сега ще ги залеем с маринатата, която отлежаваха цял ден. Покриваме с фолио, печем нагоре ни доле на ръвтан, 200 градуса. Точно 1 час. Така, ето след 1 час печене, по този начин изглеждат пържолите, под фолио запечени. Сега след като махнахме фолиото, ще ги запечем за още около 10 минутки. Ето ги и готовите вече пържолки, които са изключително крехки и сочни. Да ви е сладко!